31 юли не е просто дата. На този ден е открит Карибски остров. Ражда се авторката на поредицата Хари Потър и е подписан един от най-големите мирни договори, целящ да направи по-безопасен нашият свят. 1498 година Христофор Колумб открива Тринидад, остров, който сега е част от Тринидад и Тобаго. 1964 година първите снимки от близко на Луната вече са в НАСА и над 4000 снимки подготвят кацането на първите астронавти там. 1971 година Lunar Rover или Лунния ровър, автомобил, който за първи път се движи по повърхността на Луната над 38 км, в които се движат за първи път на различно небесно тяло от земното. 1970 година завършен е Асуанския язовир. Той води до водоснабдяване на много милиони хора в Египет, осигурява тяхната безопасност и електроенергия. 1965 година ражда се Джей Роулинг, авторката на Хари Потър. Според авторката и книгата, това е и рождения ден на Хари Потър. Така че това е двоен празник за Роулинг. 1941 година Гьоринг подписва окончателното решение, с което дава начало на Холокоста, един от най-тежките моменти за човечеството. През 1930 година Уругвай става световен шампион, първият световен шампион, побеждавайки Аржентина с 4-2 на финала пред над 68 000 зрители. През 1954 година италианска експедиция изкачва К2. За първи път хората покоряват втория по големина връх в света. Това е едно от най-големите събития за алпинистите. 1991 година подписан е СТАРТ, пакт между САЩ и Русия, които започват да обезвреждат и унищожават голяма част от своите атомни бойни глави. Така светът би трябвало да става едно по-безопасно място. Благодаря ви.